Здравейте, скъпи колеги! Много от вас споделят с мен, че не виждат на време публикациите в групата само за козметици и P&M гримьори. За да получавате известие, е необходимо да направите едни елементарни настройки. За целта трябва да влезете в групата и тук отгоре, където са точките, да направите тези настройки. При мен излиза друг вид показване, за това ще изляза от групата, в която съм админ, и ще вляза в друга група, където не съм админ, за да може да се ориентирате, например, работилничката на Рали. Ето тук горе, от тези точки, е необходимо да влезете в управление на известията. Тук по подразбиране обикновено е отбелязано на акценти. Виждате? За да получавате всеки път известие, когато някой нещо е публикувал, тук трябва да отбележите на всички публикации. Другото нещо, което е също много важно, е да отидете на груповите споменавания и там, където пише включено за всички, също да е активно, а не на изключено. Така, когато правим важен пост и отбележим всички, вие пак ще получите известие в групата, че е публикувано нещо. Затова съветвам да го направите в групата само за козметици и P&M гримьори. Ето тук отгоре. При мен излиза една емблема, защото съм админ на групата, но при вас трябва да излизат точки. Така че тук отгоре го направете. До скоро!